Я ни кажи комедийния си монолог. Баните не са лоши! Може да си изкъпеш! Ма само номерцата са голяма беля! Онзи ден отивам на баня, отивам там, дава 2 номерца! Да, едното за белото, другото за пълтото и шапката, ма къде на ден гол човек номерцата? Нямаш джобове, нямаш това онова, само едни кореми крака. Жива мъка с тия номерца! Представи си, че си чисто гол. Да? Ама чисто гол. И са те заключили пред банята. Ти си на улицата всъщност. Понеже си изгубил номера. Представи си. Ти си чисто гол. Около теб минават хора. И те е хванал полицай. И те казват, ти защо си гол, бе? Само тия номерца са голяма беля, да. Онзи ден отидох на баня. Къде е полицая? Искам да го видя полицая. От този ден чак до сега. Да. Отивам там, дават 2 номерца, едното за белото, другото за палтото и шапката. Добре де, ма... Къде да дене гол човек номерцата?